Висшият съдебен съвет ще изслуша председателя на Софийския градски съд Калоян Топалов на редовното си заседание този четвъртък. Преди около месец той изпратил доклад за дейността си, откакто за е ръководния пост в средата на миналата година. В документа обаче Топалов набляга на проблемите, които съда е имал по времето, в което председател беше предшественичката му Владимира Янева. Очаква се кадровиците на темите да му зададат въпроси за многобройните скандали, в които е замесено името му. През последните месеци те сериозно зачестиха. Освободени от Топалов съдебни помощници обявиха, че в Софийския градски съд се извършва чистка, а на ръководни позиции се назначават негови кумове, кумци и приближени. Във Висшия съдебен съвет е изпратен и сигнал срещу него за незаконосъобразни уволнения и атаки срещу определени служители. В серия интервюта Топалов отрече твърденията на премиера Бойко Борисов, че съдът се управлява от демократи за силна България и дори поиска извинения от министър председателя Топалов отхвърли и думите на майката на самоубилия се преди месец съдя Цветан Ценов, че до фаталното решение се е стигнало заради оказван върху магистрата НАТИ от страна на ръководството на съда и след заплахи за съсипване на кариерното му развитие.